Звукът от стъпки отекна в празния коридор на 15-ти етаж. Рафаел Мендес оправи възела на вратовръзката си, усещайки тежестта на последните 14 часа работа да тежи на раменете му. Сливането на компанията беше почти приключено, но все още липсваха подробности, които го задържаха в офиса до този абсурден час. 22 часа и 30 минути в четвъртък вечер. Търговската сграда в центъра на Сао Пауло е практически пуста. Само няколко аварийни светлини осветяваха пътя към асансьора. Рафаел вървеше автоматично, мислено вече организирайки дневния ред за следващия ден, когато странен шум го накара да спре. Пръскане, пръскане, пръскане. Ритмичният звук на изтискване на водата привлече вниманието му. Рафаел се намръщи и последва звука до другия край на коридора. Това, което видя, го остави напълно объркан. Малко момиченце, изглеждащо на не повече от 9 години, коленичи на пода с жълти гумени ръкавици, които изглеждаха огромни в нежните и кратко ръце. До нея кофа с сапунена вода и емоп, който беше почти с нейните размери. Детето почисти пода с прецизни и методични движения, сякаш това беше най-естественото нещо на света. Рафаел спря за няколко секунди, опитвайки се да обработи сюрреалистичната сцена. Дете само почиства пода на търговска сграда в 22 часа и 30 минути ч. Първият му инстинкт беше да провери дали не сънува. «Здравей», каза той и се приближи бавно, за да не я изплаши. Момичето вдигна лице. Имаше големи, тъмни очи, кестенява коса, вързана на мръсна опашка, и прости, но чисти дрехи. Тя го гледаше със смесица от изненада и страх, като диво животно. Готов да избяга. Защо си тук толкова късно? Рафаел се опита да използва нежен тон, приклекна, за да бъде на височината и кратко, момичето не отговори веднага. Той продължи да държи емопа, а малките му пръсти стискаха дървената дръжка. Защо миеш пода? Прозвуча въпросът почти шепнешком, тон, който самата ситуация изглежда изискваше. Очите на момичето се напълниха със сълзи, но тя я успокои с решителност, която разби сърцето на Рафаел. Трябва да довърша работата на мама, каза тя най-сетне с нисък, но твърд глас. Рафаел почувства стягане в гърдите си. Къде е майка ти? Умря? Думата излезе суха, сякаш тя беше репетирала да не плаче, когато я произнесе. Изпълнителният директор се почувства така, сякаш е бил ударен в стомаха, когато миналата седмица получи сърдечен удар. Изабела, той все още не знаеше името и кратко, се върна да търка пода, избягвайки погледа му. И ти си тук, защото, Мобеду, майка ми чистеше тук всеки ден. Дойдох с нея, когато нямаше къде да отседна. Момичето спря да чисти и се втренчи директно в него. Тук знам всичко. Знам къде са ключовете, почистващите препарати, всичко. Рафаел започна да разбира. Детето познава сградата, защото придружава майка си на работа. Вероятно в нощите, когато нямаше с кого да остане, той идваше и в крайна сметка научаваше рутината. Как влезе тук днес, Изабела се поколеба, преди да отговори. Мама държеше допълнителен ключ в джоба на униформата си. Взех го, преди да и кратко отнемат нещата. Тя наведе глава. Знам, че не мога да бъда тук, но имам нужда от пари. Доня Рита каза, че ако не помогна със сметките, не мога да остана повече в къщата и кратко. Реалността на ситуацията удари Рафаел като лавина, 9-годишно дете, осиротяло за една седмица, опитващо се да поеме работата на починалата си майка, за да получи пари и да има къде да живее. Как се казваш? Изабела. Изабела, не можеш да работиш тук, опасно е. Освен това Рафаел спря, осъзнавайки, че е на път да изброи списък с очевидни причини за дете, което очевидно няма избор. Знам как да чистя добре, каза Изабела отбранително. Мама ме научи. Винаги вършех половината работа, когато идвах с нея.
Рафаел огледа коридора. Подът беше безупречен, по-добър, отколкото често виждах през деня. Момичето наистина знаеше какво прави. Изабела, не можеш да продължаваш да идваш тук сам през нощта. Много е опасно. И така, как ще получа пари? Сълзите, които беше сдържала, най-накрая започнаха да текат. Доня Рита едва се грижи за децата си. Ако не помогнах, нямаше да и кратко се налага да довършва изречението. Рафаел разбираше перфектно. Без пари, които да допринесе, момичето щеше да остане без място за живеене. Изпълнителният директор замълча за момент, гледайки как Изабела дискретно се опитва да избърше сълзите си с гърба на мокрите си ръкавици. Нещо вътре в него се движеше по начин, който не беше усещал от години. Може би това беше решителността на детето или може би смелият начин, по който се изправи пред невъзможна ситуация. Ела тук, каза той и протегна ръка. Нека поговорим за това по-добре. Изабела се поколеба, но след миг остави емопа и хвана ръката му. Ръкавиците му бяха мокри и студени. Но имаше нещо успокояващо в този малък жест на доверие. Рафаел все още не го знаеше, но животът му току-що се беше променил завинаги. Добре дошли в канала Journey of Miracles. Няма значение дали утре, следобед или вечер, или откъде ни наблюдавате. Това, което наистина има значение, е, че сте стигнали до тук. И повярвайте ми, това не е случайно. Това е знак, че тази история има нещо силно, което да говори на сърцето ви. Преди да започнем, приемете моята любяща прегръдка и ми позволете да кажа специална молитва за вас. Господи, посрещни с любов този човек, който сега е тук. Нека всяка дума в това видео бъде повече от история. Нека бъде балсам, надежда и вяра. Нека там, където има болка, утехата процъфтява. Там, където има съмнения, се ражда вяра. И че дори в затруднения тя усеща ръката ти да води, укрепва и обновява. Нека това видео бъде живо доказателство, че любовта ви никога не се проваля. Амин. Така че, подготвени, стиснете сърцето си, защото заедно ще изживеем още едно чудо. Рафаел погледна в огледалото за обратно виждане за пети път в последните 2 минути. Изабела седеше на задната седалка на своето БМВ, твърде малка за предпазния колан, и гледаше през прозореца с изражение, смесено от любопитство и опасение. Тишината в колата беше тежка, нарушавана само от звука на нощния трафик на Сао Пауло. Изабела, къде живееш сега? Попита той, опитвайки се да звучи небрежно с Доня Рита във вила Мадалейна. Тя живееше в същата сграда като мен и мама. Рафаел познава региона. Това не беше точно опасно място, но не беше от онези квартали, в които едно дете трябва да се скита само в ранните часове на сутринта. И тя знае, че излизаш през нощта. Изабела мълчеше известно време, преди да отговори. Тя работи и на разсъмване. Той се грижи за възрастен мъж. Връща се само сутринта. Още едно парче от пъзела се побира в съзнанието на Рафаел. Момичето беше само всяка вечер, което обясняваше как успяваше да излезе, без да бъде забелязана. Когато пристигнаха на адреса, посочен от Изабела, Рафаел усети как сърцето му се свива. Триетажната сграда е видимо разрушена, с прониквания в стените и някои прозорци, покрити с картон. Входната порта беше открехната, без портиер или каквато и да е охрана. Тук е, каза Изабела, вече разкопчавайки колана си. Чакай! Рафаел изключи колата и си тръгна с нея. Ще те изпратя до там. Не е нужно. Знам пътя, настоявам. Изкачиха се на 2 слабо осветени стълби, миризмата на влага и нещо неопределимо, което Рафаел предпочиташе да не идентифицира и импрегнира въздуха. Изабела спря пред вратата с отлепена боя и извади ключ от джоба си. Доня Рита ми остави ключ, обясни тя,
забелязвайки погледа му. Когато вратата се отвори, Рафаел трябваше да направи усилие да не покаже шока. Апартаментът беше малък, всекидневна, която служеше и за спалня с стар диван и двама трака на пода. Импровизирана завеса разделяше ъгъл, който вероятно е бил и спалня. Миризмата на претоплена храна и влажни дрехи беше силна. Здравей, Изабела! Детски глас се чу от ъгъла, разделен от завесата. Донесохте ли храна? Не можах да го направя днес, Педриньо, отвърна Изабела и наведе глава. Рафаел разбра, че там има и други деца. Доня Рита не се грижеше само за Изабела. Тя имаше свои собствени деца, които трябваше да храни. Жена на 40 години се появи на вратата, водеща към това, което трябваше да бъде кухнята. Носеше униформа за медицинска сестра и имаше уморено изражение на човек, който работи твърде много и спи твърде малко. Изабела, излезе ли отново? Жената спря, когато забеляза Рафаел. Кой си ти? Аз съм Рафаел Мендес. Намерих Изабела в сградата, в която работя. Доня Рита се намръщи. Каква е тази история, момиче? Тръгваш ли отново на работа? Изабела наведе глава очевидно смутена. Госпожо Рита, мога ли да поговоря с вас за момент? Рафаел посочи вратата. Излязоха в коридора. Рафаел видя облегчение на лицето на жената, когато обясни, че не е там, за да създава проблеми. Вижте, сеньор. Рафаел, харесвам Изабела. Тя е добро момиче, но аз едва издържам двете си деца. Тъй като Кармен почина, тя въздъхна. Опитах, но не мога да си позволя да отгледам още едно дете. Разбирам перфектно. Вече сте направили много. Изабела каза, че ще получи малко пари, но аз не си представях, че ще си тръгне на разсъмване. Доня Рита изглеждаше искрено притеснена. Това не може да продължава. Рафаел се върна в апартамента, където Изабела чакаше, седнала на ръба на дивана и си играеше нервно със собствените си ръце. Изабела, ела тук. Трябва да поговорим. Тя се приближи бавно, очевидно очаквайки мъмрене. Не можеш да продължаваш да излизаш сам през нощта, твърде опасно е, но трябва да работя. Ами ако ви помогна по друг начин? Изабела го погледна подозрително. Как? Рафаел си пое дълбоко дъх. Тя беше на път да вземе решение, което напълно да промени живота й кратко, но не можеше просто да остави детето си в такава несигурна ситуация. Какво ще кажете, ако дойдете да живеете с мен за известно време? Временно, разбира се, докато не намерим по-добро решение. Последвалата тишина беше оглушителна. Изабела разшири очи. Госпожа Рита беше отворена пред вратата на кухнята и дори децата в ъгъла спряха да говорят. Живея с теб, прошепна Изабела. Разполага с голям апартамент със свободно място. Можете да ходите на училище през деня, храната ви е гарантирана. Рафаел осъзна, че говори повече за да убеди себе си, отколкото за нея. Мислиш ли? Изабела погледна Доня Рита, която я усети окуражаващо. И никога повече нямаше да ми се налага да чистя сградата през нощта. За първи път, откакто я срещна, Рафаел видя нещо подобно с надежда в очите на Изабела. Мога ли да взема нещата си? Рафаел се огледа и осъзна, че нещата му вероятно се побират в малка чанта. Разбира се, всичките ви неща. 20 минути по-късно те се върнаха в колата. Изабела носеше избледняла училищна чанта и найлонова торбичка с дрехи. Това беше всичко, което беше останало от предишния му живот. Докато шофира по осветените улици на Сао Пауло, Рафаел се чуди какво, по дяволите, прави. Той, който винаги е избягвал сериозни ангажименти, току-що е поел отговорност за осиротяло дете. Но когато погледна в огледалото за обратно виждане и видя Изабела да гледа града през прозореца с изражение,
смесено от страх и надежда, той разбра, че е взел правилното решение. Мезонетът на Рафаел в Итаим Биби беше напълно различен свят от този, който Изабела познаваше. Когато вратите на асансьора се отвориха директно в коридора, момичето остана няколко секунди с отворена уста. Тук ли живееш? Попита тя с нисък глас, сякаш се страхуваше да не счупи нещо. Да, така е. А сега и вие. Рафаел включи осветлението, разкривайки модерната атмосфера с високи тавани, минималистични мебели и панорамна гледка към града през прозорците от пода до тавана. Изабела бавно прекоси стаята, деликатно докосвайки бежовия кожен диван, сякаш беше нещо свещено. Очите ми преминаха през всеки детайл. 6:0, инчовият телевизор, стъклената масичка за кафе, декоративните растения са перфектно позиционирани. Много е красиво, прошепна тя. Рафаел наблюдава реакцията на момичето и усеща стягане в гърдите си. За него този апартамент беше просто място за спане между един работен ден и друг. За Изабела изглеждаше като дворец. Искаш ли да видиш стаята си? Те тръгнаха по коридора към стаята за гости, която Рафаел от време на време използваше като допълнителен офис. Двойното легло беше покрито с безупречни бели чаршафи. Имаше дървено бюро и килер, в който можеше да се побере гардеробът на 3 души. Изабела сложи раницата и найлоновата си турбичка на леглото, изглеждайки изгубена сред толкова много пространство. Гладен? Попита Рафаел. Момичето я почувства срамежливо. Рафаел отваря хладилника и осъзнава, че възможностите му са ограничени. Няколко бири, кисело мляко с изтекал срок на годност и остатъци от японска храна от преди 2 дни. Диетата му основно се състоеше от ястия, закупени или поръчани с доставка. Какво ще кажете, ако поръчаме пица? Пица? Очите на Изабела светнаха за първи път през нощта. Докато чакаше доставката, Рафаел се опита да започне разговор, но забеляза нещо странно. Всеки път, когато той говореше, с лице към мивката или гледайки настрани, Изабела не отговаряше. Едва когато застана с лице към нея, той привлече вниманието и кратко: Изабела, слушаш ли добре? Да, сър, но имаше нещо в начина, по който го каза, което го озадачаваше. Пицата пристигна и те седнаха на масата на балкона. Изабела яде с апетит, който подсказваше, че пълноценното хранене не е нещо обичайно в последната и кратко рутина. Говори за майка си, каза Рафаел нежно. Лицето на Изабела светна. Мама беше много трудолюбива. Тя почисти 3 различни сгради, винаги през нощта, защото плащаха повече. Каза, че един ден ще си намери по-добра работа през деня, за да прекарва повече време с мен. А баща ти? Никога не съм го правил. Мама каза, че се е върнал в Колумбия преди да се родя. Това обяснява случайния испански, който Изабела смесва с португалски. Харесвате ли училището? Изабела се намръщи. Учителите винаги се оплакват, че не обръщам внимание. Казват, че съм разсеян. Рафаел започна да свързва парчетата. Начинът, по който Изабела отговаряше само когато той говореше пред нея. Оплакването на учителите от невниманието. Изабела, когато майка ти говореше с теб, тя винаги стоеше пред мен и говореше бавно. Той каза, че трябва да го разбера по-добре. Момичето замълча. Понякога движеше и ръцете си. Сърцето на Рафаел препускаше. Как движихте ръцете си? Изабела направи няколко основни жеста. Тя посочи себе си, после Рафаел. Той направи знака да яде с ръце. Мама знаеше малко жестомимичен език. Тя каза, че го е научила, когато е била по-млада. Рафаел имаше чувството, че бомба е избухнала в главата му. Изабела имаше проблеми с слуха и очевидно дори самата тя не го осъзнаваше напълно.
Изабела, чуваш ли ме, когато говоря така? Той и кратко обърна гръб и заговори с нормален тон. Тишина. Той отново се обърна с глава. Сега какво? Сега да. Защо питате това? Рафаел седна до нея и внимателно подбираше думите си. Мисля, че ти е трудно да чуваш, Изабела. Ето защо ме разбираш само когато те гледам. Лицето на момичето се зачервява. Не съм глух. Мама каза, че просто трябва да обърна повече внимание. Не казвам, че сте глухи, но може би имате нужда от помощ, за да чувате по-добре. Изабела наведе глава очевидно смутена. В училище децата понякога се смеят, защото не слушам, когато ми се обаждат. Утре ще отидем на лекар, става ли? Само да погледна. Това ще струва много пари. Въпросът разби сърцето на Рафаел. 9-годишно дете се притеснява от медицинските разходи. Не се притеснявай за това. Сега това е моя отговорност. Тази нощ Рафаел лежи буден с часове, мислейки за катаклизмите, които животът му е претърпял. За по-малко от 12 часа той се е превърнал от самотен ръководител без ангажименти към временно обучение на момиче с проблеми със слуха и травматична история. Когато най-накрая заспа, се чу звукът на Изабела, която се движеше в съседната стая, вероятно опитвайки се да свикне с удобното легло след седмици спане на матраци на пода. На сутринта Рафаел се събуди от странен аромат, идващ от кухнята. Той намери Изабела да стои на стол и да се опитва да стигне до тенджера на печката. Какво правиш? Правеше кафе, както винаги правеше за мама. Рафаел осъзна, че Изабела се опитва да се отплати за добротата по единствения начин, който знае как, грижейки се за него, както се грижеше за майка си. Благодаря ви, но не е нужно да правите това. Искам да помогна, каза тя. И Рафаел за пръв път чу решителност в гласа му, която много му напомни за смелото момиче, което беше намерил да мие пода предишната вечер. Кабинетът на доктор Енрике Мораес има стени, покрити с дипломи и сертификати, които удостоверяват неговата специализация по детска оториноларингология. Изабела седеше на стола за прегледи, видимо нервна, докато Рафаел наблюдаваше всяко движение на лекаря. Исела има умерена сензорна загуба на слуха, обясни доктор Мораис след серия от тестове. Вероятно вродени, но които се влошават с течение на времето поради липса на адекватно лечение. Рафаел почувства буца в гърлото си. Обратим ли е? С подходящи слухови апарати тя може да има практически нормален слух. Проблемът е, че това състояние значително нарушава езиковото им развитие и учене. Изабела погледна от единия на другия, очевидно не разбирайки напълно разговора. Колко струват устройствата, попита Рафаел. Най-подходящите модели за нейния случай са около 15 000 доларче за чифт. Има по-евтини опции чрез SUS, но списъкът с чакащи е дълъг и качеството е по-ниско. Рафаел не се поколеба. Искаме по-добри налични. Доктор Морейс изглеждаше изненадан от бързината на решението, но започна да обяснява процеса на адаптация и необходимите логопедични сесии. Седмица по-късно Рафаел беше в кабинета си, когато Роберто Фонсека, неговият партньор от 10 години, влезе без да почука. Трябва да поговорим, каза Роберто и затвори вратата след себе си. Относно договора с PTROMAX, вече прегледах клаузите за момичето. Рафаел вдигна поглед от документите. Изабела. Рафаел, целият офис коментира. Изведнъж се появявате с дете, завеждате го на лекар, записвате го в частно училище. Роберто седна на стола пред масата. Хората говорят. Говорейки за какво точно се опитвате да си купите изображение на баща, за да впечатлите някоя жена. Или по-лошо, че има нещо странно във връзката ви с това дете. Рафаел усети как гневът му се надига в гърлото му. Какво намеквате? Не намеквам за нищо,
но трябва да признаете, че е странно. 40-годишен неженен мъж, който никога не е проявявал интерес към децата, изведнъж решава да осинови 9-годишно момиченце, което намери да работи като фачинейра. Тя не работеше като чистачка, тя се опитваше да оцелее. Роберто въздъхна. Вижте, разбирам доброто ви намерение, но помислихте ли за последствията, правните аспекти? Ами ако семейството и кратко се появи с искане на пари? И ако пристигне? Рафаел се изправи. Изабела беше сираче и буквално беше на улицата. Ако това притеснява вас или някой друг в този офис, това не е мой проблем. Същия следобед Рафаел се прибрал вкъщи и намерил Изабела седнала на дивана. Все още носеше униформата на новото училище. Тя плачеше. Какво се случи? Той седна до нея. Децата в училище ми се смееха, защото не слушах, когато говореха. Изабела избърса сълзите си с ръкава. Учителят трябваше да повтори поименното ми гласуване 3 пъти. Всички започнаха да се смеят. Рафаел почувства смесица от гняв и защита, каквато никога преди не беше изпитвал. И има още, продължи Изабела. Има едно момиче, Джулия, което каза, че просто се преструваш, че ме харесваш, че ще ме върнеш в сиропиталището, когато ти омръзне да играеш на татко. Думите удариха Рафаел като шамар. Той осъзна, че лошите коментари не се ограничават само до неговия офис. 9-годишно дете не би измислило нещо толкова конкретно. Изабела, погледни ме. Той изчака тя да повдигне лицето си. Изобщо не се шегувам и определено няма да ви върна никъде. Но Джулия каза, че Джулия не ме познава и не познава теб. Рафаел си пое дълбоко дъх. Искате ли да знаете нещо? Утре ще ви взема слуховите апарати. Когато чуете по-добре, ще можете да отговорите на тези деца точно какво мислите за техните коментари. Изабела се усмихна за първи път през деня. И още нещо, продължи Рафаел. Ще говоря с директора на училището. Никой няма право да ви се смее, че имате проблеми с слуха. Бихте ли направили това? Разбира се, че е така. Моя отговорност е да ви защитя сега. Изабела се хвърли в прегръдките му в спонтанна прегръдка, която хвана Рафаел напълно неподготвен. За миг той се вцепени, без да знае как да реагира. След това, бавно, той отвърна на прегръдката. Благодаря ти, че не ми го върна, прошепна тя. Рафаел усети как очите му се насълзяват. В този момент той осъзна, че няма значение какво казват или мислят хората. Изабела не беше временна отговорност. Тя се превърна в негова дъщеря и той щеше да направи всичко, за да я защити. Никога, каза той твърдо. Никога няма да те върна. Денят, в който Изабела щеше да получи слуховите си апарати, беше слънчев. Рафаел отмени всички срещи сутринта, нещо, което никога не беше правил през 15-годишната си кариера. Безпокойството го обзе толкова, колкото и момичето, които почти не беше докоснал на закуска. Ами ако боли? Попита Изабела за 10-ти път, докато вървяха към офиса. Доктор Морейс каза, че няма да навреди. Може да е неудобно в началото, но няма да навреди. Офисът беше заед, но те бяха обслужени на време. Доктор Морейс поздрави Изабела с топла усмивка и представи малките устройства, които ще променят живота и кратко. Много са дискретни, виждате ли, каза той, показвайки устройствата с цвят на кожа. Почти никой няма да забележи, че го носите. Изабела държеше едно от устройствата в дланта си и го наблюдаваше с любопитство, примесено със страх. Сега ще сложа първата, обясни лекарят. В началото може да изглежда странно, когато първото устройство беше позиционирано, Изабела разшири очи. Изражението му се промени мигновено. Сякаш някой беше запалил лампа в тъмна стая.
Чувам шума на климатика, прошепна тя учудено. Доктор Морейс се усмихна. Това е само началото, сега второто. Когато и двете устройства работеха, Изабела обърна глава във всички посоки, улавяйки звуци, които винаги са съществували, но които никога не е усещала ясно. Рафаел, каза доктор Морейс, застани зад нея и я извикай по име. Рафаел застана зад Изабела. Изабела. Момичето веднага се обърна, очите й кратко блестяха от вълнение. Чух, наистина слушах. Тя скочи от стола си и се затича към Рафаел. Обади се отново, Изабела. Повтори той сега с задушен глас. Татко Рафаел, прошепна тя, прегръщайки го за кръста. За пръв път го наричаше така и думата удари Рафаел като гръм. Усети как сълзите се стичат по лицето му, неспособен да ги контролира. Благодаря ти, каза Изабела, гледайки го с благодарност, която надхвърляше думите. Благодаря ти, че ми върна света. Доктор Морейс наблюдава сцената с емоционална усмивка. През 20-те години кариера той все още е развълнуван от такива моменти. Сега ще направим някои корекции, каза той. Изабела, искам да ми кажеш дали някой звук е твърде силен или твърде тих. Следващите 40 минути бяха прекарани в калибриране на устройствата. Изабела преживяваше всяко ново «Ние сме дар». Шумът от трафика отвън, успокояващата музика в офиса, дори звукът на собствения му глас отекваше по различен начин. На излизане от офиса Изабела настоява да измине няколко пресечки, преди да вземе колата. Искаше да чуе града. Птиците наистина вдигат шум, каза тя, сочейки към дърво. Винаги съм смятал, че те само летят. Рафаел се засмя, осъзнавайки колко много малки, магически открития тепърва предстоят. В колата Изабела се опита да слуша музика. Рафаел пусна мек плейлист и тя мълчеше, поглъщайки всяка нота, всеки инструмент. Така ли работи музиката, попита тя със страхопочитание. Просто така е, мама винаги казваше, че музиката е красива, но аз никога не я разбирах правилно. Сега разбирам. Когато се прибраха вкъщи, Изабела тича из къщата, за да тества всички звуци, звънеца, микровълновата, дори шума от почукването. Всяко откритие беше придружено от смях и възклицания на изненада. През нощта, по време на вечеря, Изабела беше видимо уморена. Доктор Морейс предупреждава, че мозъкът ще се нуждае от време, за да обработи толкова много нова слухова информация. Татко Рафаел, каза тя, използвайки термина естествено. Благодаря ви, че ми дадохте това. Не е нужно да ми благодарите. Да. Изабела го погледна сериозно. Мама винаги е казвала, че когато в живота ни се случват добри неща, това е защото Бог се грижи за нас. Мисля, че Бог ми те даде онзи ден в сградата. Рафаел почувства тръпки по гръбнака му. Той никога не беше бил особено религиозен човек, но начинът, по който Изабела говореше, правеше възможността за божествена намеса да изглежда не само правдоподобна, но и очевидна. Може би Бог ми е дал и теб, каза той тихо. Изабела се усмихна. Първата наистина щастлива усмивка, която Рафаел беше видял, откакто я срещна. Сега сме истинско семейство, нали? Да, потвърди Рафаел. И за пръв път, откакто я срещна в коридора, беше абсолютно сигурен, че е взел правилното решение. Тази нощ Изабела спеше дълбоко, приспивана от звуците на света, които най-накрая можеше да чуе напълно. А Рафаел лежи буден с часове, размишлявайки върху това как 9-годишно момиче е успяло да промени живота си толкова напълно за толкова кратко време. 3 седмици след като Изабела получи слуховите апарати, животът беше намерил почти нормален ритъм. Момичето се адаптираше добре към новото училище. Резултатите й кратко се подобряват драстично и тя дори създава приятели.
Рафаел беше наел бавачка за периодите, когато не можеше да присъства и всичко изглеждаше перфектно. В четвъртък сутринта всичко се промени. Рафаел пиеше кафе с Изабела, когато звънецът на вратата позвъни. През интеркома женски глас се идентифицира като Марта Гонзалес и казва, че трябва да говори за Изабела. Коя е тази жена, попита Рафаел. Изабела веднага пребледня. Тя е сестра на мама. Живее в Осаско. Рафаел се намръщи. Изабела никога не беше споменавала живи роднини. Когато отваря вратата, Рафаел се натъква на жена на около 50 години, добре облечена, с решително изражение на лицето. До нея имаше слаб мъж, облечен в евтин костюм и кофарче. Старши. Попита Рафаел Мендес жената. Аз съм Марта Гонзалес, ледата на Изабела. Това е моят адвокат, доктор Оливейра. Леда Марта. Изабела се появи зад Рафаел. Гласът трепереше. Здравей, Изабела. Дойдох да те взема, скъпа. Рафаел усети как стомахът му замръзва. Търсене. Доктор Оливейра отвори папката и извади някои документи. Господин Мендес, моят клиент е най-близкият роднина на Изабела и има законното право на попечителство над непълнолетния. Къде бяхте, когато Изабела спеше на матраци на пода? Гласът на Рафаел излезе по-агресивен, отколкото възнамеряваше. Марта скръсти ръце. Не знаех за ситуацията. Кармен и аз се скарахме преди няколко години. Разбрах за смъртта и кратко едва миналата седмица, когато потърсих документите за животозастраховане. Думата «безопасен» отекна в съзнанието на Рафаел като аларма. Той погледна Изабела, която се криеше зад него, видимо уплашен. Изабела получила ли е застраховка живот от майка си? 50 000 реала, отговори доктор Оливейра, сума, която трябва да бъде администрирана от неговия законен настойник. Всичко беше ясно за Рафаел. Марта не се беше появила от любов към племенницата си. Тя искаше парите. Каза Изабела Марта с глас, който се опита да звучи нежно. Не искате ли да живеете с истинското си семейство? Имам голяма къща в Осаско, с заден двор. Искам да бъда с татко Рафаел, прошепна Изабела, вкопчена в ризата му. Татко Рафаел. Марта повдигна вежда. Господин Мендес, вие обърквате ума на детето. Тя има семейство. Нямате нужда непознати да се преструват на ваши родители. Не се преструвам на нищо, отвърна Рафаел с гняв в гърдите му. Намеси се доктор Оливейра. Сеньор Мендес, разбираме, че сте действали с добри намерения, но нямате правно основание да запазите попечителството над непълнолетния. Моят клиент ще заведе дело днес и аз ще го оспоря. На какво основание? Вие сте необвързани, работите по цял ден, нямате семейни връзки с детето. Доктор Оливейра прелисти документите. Докато клиентът ми е кръвнороднин, женен, отгледал е деца и може да предложи традиционна семейна среда. Изабела започна да плаче тихо. Рафаел я взе в прегръдките си, усещайки как тя трепери. Изабела не иска да си тръгва, каза той твърдо. Изабела е травматизирано дете, което се привързва към първия човек, който и кратко обръща внимание, отговаря Марта. Но тя се нуждае от истинско семейство, а не от богат мъж, който се опитва да си купи бащинство. Думите удрят Рафаел като изстрели. Точно това намекват Роберто и други хора. Лелю Марта, каза Изабела с пречупващ глас. Харесва ми да живея тук. Моля те, остави ме да остана. Ще свикнеш, скъпа, и ще можеш да посещаваш гроба на майка си всяка неделя, тъй като е близо до дома. Рафаел забеляза емоционалната манипулация в речта на Марта, но също така разбра, че юридически тя е в по-силна позиция. Нека ви дадем една седмица, за да се сбогувате с детето, каза доктор Оливейра, пазейки документите.
След това ще подадем съдебно разпореждане. След като си тръгнаха, Изабела се хвърли на дивана и плачеше конвулсивно. Не искам да ходя, татко Рафаел. Не искам. Рафаел седеше до нея, чувствайки се напълно безпомощен. Нека намерим начин да решим това. Добре? Ами ако не мога? Ами ако наистина трябва да отида? Рафаел я прегърна силно, но не можеше да отговори, защото за първи път, откакто срещна Изабела, не беше сигурен, че може да я защити. Същата нощ Изабела имала кошмари. Рафаел я намира в кухнята в 3 часа през нощта, натрапчиво миеща пода. Поведение, което беше изчезнало, откакто получи слуховите апарати. Изабела, не е нужно да чистиш. Ако почистя всичко както трябва, ще можете ли да ме задържите, попита тя, а сълзите се смесиха с водата в кофата. Рафаел усети как сърцето му се къса. Той коленичи до нея и я прегърна. Не е нужно да правиш нищо, за да заслужиш да останеш тук. Ти вече си моя дъщеря. Но докато утешава Изабела, Рафаел знае, че ще му трябва много повече от любов, за да спечели тази битка. Адвокатската кантора на доктор Фернанда Рибейро имаше атмосфера, която смесваше сериозност и гостоприемство. Рафаел е проучил изчерпателно, преди да избере адвоката, специализиран в семейното право, известен с това, че се бори за най-добрите интереси на децата. Ситуацията е деликатна. Обясни доктор Фернанда, след като анализира цялата документация. От правна гледна точка лелята има предпочитание, но има някои точки, които можем да проучим. Изабела седеше до Рафаел и нервно си играеше със слуховите си апарати. Той беше отслабнал през последната седмица и се върна към епизоди на натрапчиво почистване през нощта. Какви точки? Попита Рафаел. Първо, изоставяне. Къде беше Марта, когато Изабела имаше нужда от нея? Второ, благосъстоянието на детето. Изабела очевидно е адаптирана към настоящата среда и е показала значително подобрение на слуха и състоянието си в училище. Но дали това ще е достатъчно? Доктор Фернанда се поколеба. Честно казано, това ще бъде трудна битка. Съдилищата са склонни да облагодетелстват кръвните роднини, особено когато настоящият настойник е неженен и няма семейни връзки с детето. Изабела вдигна глава. Докторе, мога ли да говоря по време на изслушването? Да, можеш, скъпа. Вашето мнение е много важно. Така че ще кажа на съдията, че искам да бъда с татко Рафаел. Рафаел почувства стягане в гърдите си, когато видя решителността в очите на момичето. В деня на изслушването, 3 седмици по-късно, Рафаел облече най-добрия си костюм, а Изабела облече синя рокля, която той беше купил специално за случая. Момичето беше видимо нервно, регулираше слуховите си апарати многократно. Съдебната зала беше плашеща, с тъмно дърво и тържествена атмосфера, която караше дори Рафаело да се чувства малък. Марта присъстваше с адвоката си, облечена консервативно и с уверено изражение. Съдия доктор Маркос Енрике Силва беше мъж на около 60 години, с сива коса и сериозно изражение. Той прегледа документите за няколко минути, преди да започне изслушването. Госпожо Марта, защо не поехте отговорността за Изабела веднага след смъртта на сестра си? Ваша чест. Не знаех за ситуацията. С Кармен се бяхме отдалечили поради лични различия. Научих за смъртта и кратко едва миналата седмица. Рафаел отбеляза, че избягва да споменава как е разбрала чрез търсенето на животозастраховка. Старши. Рафаел, каква е мотивацията ти да се грижиш за Изабела? Рафаел си пое дълбоко дъх. Ваша чест. Намерих Изабела в ситуация на изключителна уязвимост. Тя се опитваше да работи като чистачка, за да свърже двата края. Не можех просто да пренебрегна и квалификацията му за отглеждане на дете. Признавам, че нямам предишен опит,
но имам финансовите условия да предложа на Изабела всичко, от което се нуждае: образование, здраве, стабилен дом. Доктор Оливейра, адвокатът на Марта, се изправи. Ваша чест. Парите не заместват семейството. Моят клиент предлага традиционна семейна среда, в присъствието на други деца, баби и дядовци. Тогава съдията се обърна към Изабела. Изабела, искаш ли да поговорим? Момичето се изправи, видимо треперещо. Да, господине. Можете ли да ми кажете как се чувствате в тази ситуация? Изабела погледна Рафаел. След това към Марта и накрая към съдията. Искам да бъда с татко Рафаел. Той ми даде слухови апарати, записа ме в добро училище и гласът му започна да се влошава. Той наистина ме обича. Ами леля ти? Дори не знаех, че съществува. Мама никога не е говорила за нея и сега се появява, казвайки, че съм от нейното семейство, но вече имам семейство. Марта се размърда неудобно на стола си. Изабела. Съдията продължи внимателно. Разбирате ли, че леля ви е кръвно семейство? Разбирам, сър, но татко Рафаел ме намери, когато бях сам и уплашен. Той не ме намери, защото трябваше. Намери ме, защото искаше да се грижи за мен. В този момент се случи нещо неочаквано. Стресът, съчетан с емоционалния натиск през последните няколко седмици, предизвика криза на тревожност у Изабела. Тя започна да диша бързо, доближи ръце до ушите си и извика: не мога да чуя. Не мога да чуя нищо. В стаята настъпи тишина. А Изабела временно беше загубила слуха си поради силен стрес, нещо, което доктор Изабела Мораес беше предупредил, че това може да се случи. Рафаел веднага стана и отиде при нея, пренебрегвайки съдебните протоколи. Той коленичи пред Изабела и започна да прави основните знаци, които беше научил, успокоявайки я с жестове и изражения на лицето. Всичко е наред, даде знак той. Тук съм. Постепенно Изабела се успокои. Слухът и кратко постепенно се върна и тя прошепна: татко Рафаел, мислех, че съм те загубила завинаги. Съдията наблюдаваше цялата сцена мълчаливо. Когато Изабела се възстанови напълно, той каза: ще разгледам всички аспекти на този случай и ще дам решението си след седмица. Напускайки съдебната зала, Рафаел стисна здраво ръката на Изабела, но вътре беше ужасен. Слуховата криза на момичето може да се тълкува като емоционална нестабилност, което допълнително отслабва шансовете и кратко. Татко Рафаел, каза Изабела в колата, независимо от всичко, благодаря ти, че се бори за мен. Рафаел преглътна бучката в гърлото си. Винаги ще се боря за теб, Изабела. Винаги, но докато се прибираше вкъщи, в ума му отекваше един въпрос. Ще бъде ли достатъчно? Седмицата на чакане на съдебното решение се проточи като век. Рафаел едва можеше да се концентрира на работа, а Изабела беше развила постоянно безпокойство, което я караше да се събужда няколко пъти през нощта. Натрапчивото поведение на пречистване се беше върнало с пълна сила. В четвъртък, 2 дни преди датата, определена за обявяване на присъдата, Рафаел получи неочаквано обаждане от доктор Оливейра. Старши Мендес, трябва да ви информирам за някои важни новини. Клиентът ми реши да оттегли искането за попечителство. Рафаел почти изпусна телефона. Как така? Марта Гонзалес вече няма да оспорва попечителството си над Изабела. Тя подписа документите за оттегляне тази сутрин. Но защо? Какво се случи? В другия край на линията настъпи пауза. Да кажем, че се появи някаква информация за финансовото и кратко състояние. Застраховката живот на Изабела има някои усложнения. След като затвори, Рафаел беше в шок за няколко минути. След това извади мобилния си телефон и се обади на доктор Фернанда. Вярно ли е това?
Марта се отказа. Току-що получих документацията. Очевидно тя е използвала смъртта на Кармен, за да кандидатства за заем за заплата срещу застраховката «Живот» на Изабела, дори преди да има законно попечителство. Когато това излезе наяве, тя предпочете да се отдръпне, за да избегне по-големи проблеми. Рафаел почувства смесица от облегчение и гняв. Марта се опита да използва Изабела от самото начало. Сега какво? Сега имате безплатен начин да поискате окончателното осиновяване на Изабела. Съдията очевидно беше впечатлен от връзката между вас по време на изслушването. Когато Рафаел се прибрал вкъщи същия следобед, той заварил Изабела в хола, седнала на пода, обсебващо подреждаща книгите на рафта по азбучен ред. И села има новини. Тя вдигна поглед, очевидно очаквайки най-лошото. Леля му се отказа от делото. Ще останеш с мен. Изабела спря няколко секунди, сякаш не разбираше. Завинаги, завинаги. Момичето се хвърли в прегръдките му, плачейки, но този път бяха сълзи на облегчение и щастие. На следващия ден Рафаел решава да заведе Изабела на специален излет. Те отидоха в църквата Сао Бенто, в центъра на града, където Кармен водеше дъщеря си в неделя. Мама винаги казваше, че когато се страхуваме или имаме нужда от помощ, просто трябва да дойдем тук и да говорим с Бог, обясни Изабела, докато минаваха през кораба. Те седяха на една от предните седалки. Рафаел, който не беше влизал в църква повече от 10 години, почувства странен мир, който го обзема. Мама каза, че Бог винаги изпраща ангели да се грижат за хората в нужда, прошепна Изабела. Мисля, че си моят ангел. Рафаел усети как очите му се насълзяват. Мисля, че и ти си моя. В този момент Изабела свали слуховите си апарати и ги сложи в скута си. Рафаел я погледна притеснено. Изабела, добре ли си? Мога да го чуя, каза тя с усмивка. Дори и без устройствата мога да чуя. Рафаел беше объркан. Как така? Изабела затвори очи и замълча няколко минути. После отвори очи и го погледна право в него. Татко Рафаел, чувам те. Мога да чуя свиренето на органа. Мога да чуя всичко. Сърцето му биеше, а Рафаел прошепна. Изабела. Тя веднага се обърна, дори с гръб към него. Като теб? Не мога да го обясня, каза Изабела изумена. Но това се случва от вчера. Сякаш слухът ми се връща от само себе си. Рафаел припомни думите на доктор Морайс за редки случаи на регенерация на слуха при деца, особено когато емоционалната травма, допринесла за загубата, е разрешена. Утре ще отидем на лекар, за да сме сигурни, каза той. Добре, но вече знам какво ще каже. Изабела се усмихна. Ще кажете, че това е чудо. Същата нощ доктор Морайс потвърждава това, което изглежда невъзможно. Слухът на Изабела се беше възродил по изключителен начин. Изпитите показаха подобрение от 80% в сравнение с първите тестове. За 20 години кариера съм виждал това да се случва само 3 пъти, обясни лекарят. Обикновено е свързано с разрешаването на дълбоки емоционални травми. Тялото на Изабела буквално се излекува, когато тя се чувства в безопасност и обичана. Тази нощ Изабела спи спокойно за първи път от седмици. Рафаело лежеше буден, гледаше как спи и размишляваше върху необикновеното пътуване, което ги беше отвело там. 2 месеца по-късно документите за осиновяване бяха финализирани. Изабела Мендес, сега официално с фамилното име на Рафаел, беше в безопасност завинаги. На простата церемония в деловодството, когато служителят попитал дали Рафаел ще вземе Изабела за своя дъщеря, той отговорил без колебание, поех управлението от първия ден. И когато Изабела беше попитана дали приема Рафаел за баща, тя отговори с ясен и силен глас, без да се нуждае от слухови апарати. Приети.
Той винаги ми е бил баща, сега е просто официално. Напускайки деловодството ръка за ръка, Рафаел знае, че някои срещи наистина са дело на съдбата и че понякога спасяването на някого е най-истинският начин да се спасиш. 6 месеца след официалното осиновяване, животът на Рафаел и Изабела е намерил баланс, който никой от тях не е предполагал, че е възможен. Апартаментът, някога студено и безлично пространство, сега гъмжеше от живот. Рисунки на Изабела на хладилника, детски книги, разпръснати по масичката за кафе и постоянен звук на смях и разговори. Рафаел беше взел решение, което изненада всички в офиса. Той поиска да бъде преместен в клона в Сантос, по-малък град, където може да има повече време с Изабела и по-малко стресираща рутина. Роберто се опитва да го разубеди, твърдейки, че зарязва кариерата си заради дете, но Рафаел никога не е посигурен в решението. Татко, виж това. Изабела изтича в стаята. Държане на математическо доказателство с голяма 10, написана в червено отгоре. Поздравления, принцесо! Рафаел я взе на ръце и я завъртя във въздуха, предизвиквайки смях. Много се гордея с вас. Разликата в представянето на Изабела в училище беше забележителна. С напълно възстановен слух и емоционална стабилност, тя се превърна в една от най-добрите ученички в класа си. Най-важното е, че тя беше развила истински приятелства и увереност в себе си. Знаете ли какво каза учителят? Изабела се настани на дивана до него. Тя каза, че имам талант към музиката и че трябва да се присъединя към училищния хор. И искаш ли? Наистина го искам. Но тя се поколеба. Ще има представления и се изнервям, когато много хора ме гледат. Рафаел познаваше добре несигурността на Изабела. Въпреки целия напредък, тя все още носи емоционални белези от трудните времена. Какво ще кажете, ако го направим по този начин? Присъединете се към хора и аз ще гледам всички репетиции, които мога. Когато пристигне първото представление, заедно ще решим дали се чувствате готови. Очите на Изабела светнаха. Бихте ли направили това? Разбира се, че е така. Винаги ще бъда тук, за да ви подкрепя. Същия следобед те отидоха да посетят гроба на Кармен, както правеха всяка събота. Изабела настояваше да запази този ритуал и Рафаел разбираше значението му за процеса на скръб на момичето. Здравей, мамо, каза Изабела, коленичи до надгробния камък и постави букет от бели маргаритки, любимите цветя на Кармен. Справям се добре в училище и дори ще се присъединя към хора. Татко Рафаел каза, че ще се гордееш. Рафаел гледаше мълчаливо, трогнат от естествеността, с която Изабела разговаряше с починалата си майка. Мамо, благодаря ти, че помоли Бог да ми изпрати татко Рафаел, продължи тя. Знам, че вие бяхте този, който го поиска и можете да бъдете сигурни. Той се грижи много за мен. Навръщане Изабела беше необичайно тиха. Какво си мислите? Попита Рафаел. Мислех си, че майка ми винаги е казвала, че семейството е не само това, което се ражда заедно, но и това, което избира да остане заедно в трудни моменти. И какво мислите за това? Мисля, че мама беше права. Ти избра мен, когато имах най-голяма нужда от него, а аз избрах и теб. Рафаел усети как гърдите му се свиват от емоции и аз бих те избрал отново милион пъти. Пристигайки у дома, Изабела изтича в стаята си, за да си напише домашното, докато Рафаел отиде в кухнята да приготви вечеря. Това беше проста рутина, но му донесе повече удовлетворение от всяка милионерска сделка, която някога беше сключвал. Телефонът извъня. Това беше доктор Морайс с резултат от периодичните прегледи на Изабела. Рафаел, имам изключителни новини. Слухът на Изабела е не само напълно нормален, но и над средния. Сякаш никога не е имало проблем. Това наистина е чудо, каза Рафаел,
гледайки Изабела през прозореца на кухнята, докато играеше в градината, която бяха засадили заедно. Нещо повече, продължи лекарят. Искам да документирам нейния случай. В цялата медицинска литература никога не съм виждал толкова пълно и бързо възстановяване. Може да помогне на други деца в бъдеще. След като затвори, Рафаел излезе в градината, където Изабела поливаше цветята, които бяха засадили предишния месец. Татко, виж как растат слънчогледите, посочи тя малките разсадници, които вече показваха първите признаци на растеж. Те са красиви, точно като теб. Изабела се засмя и нарочно се изцапа с влажната земя. Виж, целият съм мръсен. Имаше време, когато замърсяването предизвикваше безпокойство у Изабела. Сега можеше да играе в мръсотията, да се мъже с боя в училище, да разлива храна, без да се паникьосва. Знаеш ли какво? Попита тя, избърсвайки ръце с тениската си. Харесва ми да живея тук. Харесвам нашето семейство. Аз също, отвърна Рафаел и я прегърна. Повече, отколкото си представях, че е възможно да харесам нещо. Същата вечер, докато рекламираше Изабела в леглото, тя зададе въпрос, който го изненада. Татко, беше ли щастлив преди да ме срещнеш? Рафаел внимателно обмисли отговора. Мислех, че е така, но сега знам, че просто бях заед. Щастието е тук. Това си ти, това е нашето семейство, това е да знам, че имам някого, за когото да се грижа и че те ми отвръщат. И така, спасихме се заедно, нали? Точно така, каза Рафаел, целувайки го по челото. Спасихме се заедно. И докато Изабела заспа спокойно, Рафаел беше сигурен, че някои чудеса наистина се случват, особено когато най-малко ги очакваме и се нуждаем най-много от тях. Ароматът на палачинки нахлу в кухнята на новата къща в Сантос. Беше неделя сутрин и Рафаел миеше чиниите за закуска до мивката, когато усети малки ръце да го обгръщат отзад. Добро утро, татко, каза Изабела, все още по пижама и с разрушена коса. Добро утро, спящ. Почти 10 часа е, неделя е денят за сън до късно. Тя се разтегна драматично, карайки Рафаел да се смее. Къщата в Сантос беше по-малка от апартамента в Сао Пауло, но имаше нещо, което апартаментът никога не е имал. Топлината на дома. Имаше заден двор, където Изабела можеше да играе, балкон, където закусваха през уикендите, и стаи с естествена светлина, която проникваше обилно през прозорците. Татко, днес в църквата има хорово изпълнение, помниш ли? Как можех да забравя? Говорите за това само от седмица. Изабела се присъедини към детския хор на църквата Носа Саньора Доманти Есяра Рейти преди 3 месеца. Първоначално това беше просто дейност, за да и кратко помогна да се сприятели в новия град, но бързо се превърна в страст. Нейният кристален и настроен глас впечатляваше всеки, който я чуеше. Нервна съм, призна тя, играейки си с подгъва на пижамата си. Защо? Репетирал ли си толкова много, че вече знаеш всички песни наизуст? Ами ако забравя текста? Ами ако гласът ми се провали? И ако Рафаел коленичи пред нея, прекъсвайки потока от притеснения. Изабела, помниш ли какво говорихме за пеперуди в корема? Че те означават, че ме е грижа за това, което правя, рецитира тя. Точен. И знаеш ли повече? Сигурен ли съм, че ще се справите добре? Защо? Защото майка ти те пази отгоре, а аз ще бъда на първия ред и ще те аплодирам тук. Усмивката, която озари лицето на Изабела, струваше повече от всяко професионално постижение, което Рафаел някога е постигал. По-късно, в църквата, Рафаел наблюдава Изабела от предната пейка, докато тя се позиционира с останалите 12 деца в хора. Тя носеше семпла бяла туника с синя панделка на талията.
Косата й кратко беше вързана на нисък кок и имаше изражение на очарователна концентрация. Когато музиката започна, гласът на Изабела се открояваше естествено, ясно и сладко, отеквайки през дребните стени на църквата. Рафаел усети как очите му се насълзяват, когато видя увереността й кратко, толкова различна от уплашеното и несигурно момиче, което беше срещнал преди година. Избраната песен беше Let it be sweet, песен за благодарността и надеждата. Когато Изабела изпя куплета, който животът ни да бъде сладък като мед в ръцете ни, тя потърси Рафаел в публиката и се усмихна. Той помаха дискретно, усещайки как сърцето му прелива от гордост. След презентацията, докато поздравяваше другите родители, Дуня Лусия, преподавателката на хора, се приближи. Старши. Рафаел, Изабела има изключителен природен талант. Мислили ли сте някога за частни уроци по пеене? Ако иска, разбира се, отговори Рафаел, като погледна Изабела, която разговаряше оживено с приятелите си от хора. Татко. Тя изтича при него, когато видяха, че е време да си тръгват. Направих го, не забравих нито дума. Ти беше перфектна, принцесо. На път за вкъщи те спират в гробището Сао Жуао Беатиста, за да посетят Кармен. Традиция е да се отиде там след всяко важно събитие в живота на Изабела. Здравей, мамо, каза Изабела и коленичи до гроба. Днес пеех в църквата и беше красиво. Татко плачеше, но каза, че това е щастие. Рафаел се засмя тихо. Изабела винаги разказваше на майка си всички подробности. Мамо, благодаря ти, че се грижеше за мен, докато татко Рафаел пристигна и благодаря ти, че го избра за мой баща. Мисля, че се съгласихте с това на небето, нали? Рафаел коленичи до нея и постави свежи цветя във вазата. Кармен. Той каза тихо, обещавам, че ще се грижа добре за нея завинаги. Когато се върнали у дома, Изабела отишла направо в задния двор, за да полива растенията. Тя е развила страст към градинарството, може би защото и кратко харесва да гледа как нещата растат и процъфтяват, точно както самата тя е правила. Татко! Извика тя от задния двор. Ела и виж. Рафаел си тръгна и намери Изабела да сочи към леглото на Дзяяраяйес. Първото цвете беше разцъфнало напълно, ярка жълта експлозия беше обърната към слънцето. Виж колко красиво и голямо изглежда, точно като теб, каза Рафаел, прегръщайки я отзад, докато се възхищаваха на цветето. Татко! Да. Благодаря ви, че се срещнахте с мен този ден. Рафаел целуна главата и кратко. Благодаря ви, че ми позволихте да ви намеря. В този момент, гледайки Изабела сияеща до слънчогледите, които бяха засадили заедно, Рафаел беше абсолютно сигурен, че някои срещи наистина са дело на съдбата и че понякога, когато най-малко го очакваме, Бог използва най-невероятните обстоятелства, за да постави правилните хора в живота ни в точното време. Момичето, което беше намерил да чисти пода на празен коридор, се беше превърнало в светлината, която озаряваше през всичките му дни. И той, който винаги е преследвал успеха, най-накрая е открил истинското значение на думата дом. Изабела беше права. Те наистина се бяха спасили заедно. Край. Ако сте останали до тук и тази история е докоснала сърцето ви, какво ще кажете да подкрепите нашата работа? Оставете своя лайк и благодарност, тази нова функция, която YouTube е подготвил за вас. И споделете в коментарите какво сте почувствали, докато гледате. Вашата подкрепа прави всичко различно, за да можем да продължим да представяме истории, пълни с надежда тук, в канала. И ако все още не сте регистрирани, възползвайте се от този момент. Щръкнете върху абониране и активирайте звънеца, за да получите следващите ни видеоклипове от първа ръка. Беше голяма радост, че сте с нас днес. Нека Бог благослови живота ви и нека Неговият мир винаги бъде на пътя ви. Ще се видим в следващото видео.